Антистрес топки се борят с гнева и яростта на шофьорите. Те се раздават безплатно като част от кампанията "Шофирай отговорно и толерантно". Идеята е на сдружение "Отворена младеж". Макар науката психология да избягва да дава съвети, една от малкото и препоръки е, когато имаме проблем с негативните емоции, да ги изливаме по безопасен за себе си и околните начин. Ние ги раздаваме на шофьорите, когато нещо ги ядоса на пътя, първо да се изкарат върху самата топка, т.е. да упражнят насилието върху нея. Второ, това би им дало няколко секунди, които са достатъчни човек да преосмисли ситуацията, да се успокои и да реагира по един много по-адекватен начин, отколкото първоначалната реакция. Желателно антистрес топките да се използват при спряла кола, а не в движение. Изключение са магистралите, по които много водачи държат волана с една ръка. Разбира се, трябва да се внимава, защото това е още едно разсейване, но това е тип пасивно разсейване, с който няма някаква външна намеса върху вас. Вие контролирате ситуацията. Същото е когато си пускате радиото, същото е когато пускате мигачите, чистачките. Методът се подкрепя и от пътната полиция, тъй като според експерти стискането на топките води до снижаване на опасността от злополуки, особено по време на жегите, които допълнително изпилват нервите на ядосаните водачи. И като става дума за лятото, полицаите подсещат, че тогава най-уязвими са децата и младите хора. Събират се много фактори за горещото лято, високи скорости, масови пътувания към курортните райони, подценяване на умората от водачи, които не са шофирали на дълги разстояния, които избират през нощта време за пътуване. Затова от пътната полиция предупредиха, че ще станат все по-безкомпромисни в налагането на глоби през лятото. Според тях санкциите не само дисциплинират водачите, но и ги предпазват от катастрофи. Потвърждението е драстичното намаление на загиналите и ранените от пътни инциденти през последните години.